Този е празен. Този също е празен. Този е празен. Този също. Така, в този се оказа, че има семейство. За земи го сложих му храна, миши предпазител, изолация, защото след няколко дена го дават да захладнее времето. И тези тук също са празни. И напролет ще се помъчиме да хванеме някое семейство. Така, за сега е това от нас. Ето пчеличките може да ги видите и в този кошер. Може би защото им сложих мишия предпазител и затова им е по-трудно влизането. Дигнал съм прелката, мисля, че се казваше, или дъното, за да могат да не влизат мишки. Да. Вкарват пчелен прашец, което означава, че това семейство може да презимува спокойно, но на пролет ще видим какво е положението. За сега, чао!